Успешна година на големи инфраструктурни проекти отчете кмета на община Търговище доктор Дарин Димитров. На среща с медиите в града той каза, че част от строителството е приключило, но ще продължи и през следващата година. Изпращаме една хубава година за град Търговище. Една година, в която бяхме планирали много проекти, много голямо строителство. За наша радост строителството започна. Даже на места в града строителството вече е към приключване. Приключихме работата по ключови кръстовища, по нови улици в града, по ремонт на националната пътна мрежа. Така че завършваме годината с едно чувство на задоволство и с едно чувство на очакване през следващата година отново да продължаваме да градим, да градим нови неща в града, да градим красиви неща, да градим инфраструктурата на нашия град. Но освен инфраструктурата, ние заедно с вас трябва да градим и отношенията между хората и съпричастността между хората, защото ние правим наистина инфраструктура, правим града по-красив, по-добър, но заедно с вас трябва да направим и хората по-добри. Доктор Дарин Димитров е убеден, че ще успее да направи от Търговище един красив град, на който останалите ще завиждат. Поне градовете наоколо да ни завиждат, че живеем в град Търговище и най-вече гражданите да имат самочувствие, че са граждани на Търговище. Но това ние не можем да го направим сами, това можем да го направим заедно, можем да го направим с подкрепата на хората от град Търговище, с голяма част от активната част на обществото.